Аре бе! Ооо! Ооо! Рибата се снима бе. Дай ми бе. Дай вадия, калве. Охо! Какво само я къпеш? Тя да фърля малко киспе да го ева, че нещо не идва да калве. Рибата е голяма. Пула. Че много натам избяга. Чакай да откачи. Тръждай! Навijаме малко, оп, излиза. Излиза. Последна риба. Айде, взимай си пулките и да се мамат. Как излиза така рибата? Как снима, да? Само команда. Иван е команда. Дигнете ги малко, че не се вижда. Вадия! Бати тежък. Моите няма, аз се свалих. Снимай ме мене, бе. Снимай го. Чакай.